Здравейте всички! Аз съм Ицо, днес последно леко видео. Бях на мазето и намерих моят телефон. Не сезорен, а от 90-те. Ето, хора, приятели, това ми е първият телефон. Знаете как се каза? Nokia! Виждате какъв телефон имах. Ето тия копчета. Това за звенене. Нямаше камера. Имаше само фенече. Много е яко. Гледам е по-близо. Чакайте. Добре. Ето. Нокията. Така играше батерията на Нокията. Така е, брат ми. Дик. Италийски книга.